Неотдавна ви бях разказал за една къща, която продавам в село Подгорие, община Костенец. Лошото обаче е, че не мога да ви покажа и да ви обясня на снимки това, което мога да ви покажа на живо. И не случайно затова съм ви довел тук да направим една виртуална обиколка, за да разберете за какво става въпрос. Къщата е строена 2014 година, собственост на англичани, като може би за целият период за тия 10 години имат един месец няма прекарани в къща и то само летата за по 1-2 седмици. Неразличимо от нова, изцяло обзаведена е. Разполагаме с 7 декара двор, със собствен водоизточник, бита е сонда на 40 метра, има вода непрекъснато, целогодишно, нещо за което не трябва да се притеснявате. Разполагаме с термопомпа, с подово отопление в цялата къща и на двата етажа, като във всяка стая има терморегулатор, дори и в коридорите. На първи етаж разполагаме с единичен гараж, баня с сауна, килер, една по-малка стая, която е предвидена за офис или детска стая, кухня с трапезария, с място за съхранение на хранителни продукти отделно, 2 огромни спални със собствени бани. На втория етаж разполагаме само единствено с един огромен хол, с тераса, с 360 градусова гледка, която е непоприема, това не мога да се опише с думи. Ще видите след малко. На 5 минути от село Подгорие се намира долна баня. Всеки, който е ходил там и е запознат с района, знае какво има. Но за тези, които не са запознати, има минерални бани, има минерални басейни, спа хотели, чудесни места за отдих. Не, че това не е. Но, за да не си губим повече времето и да ме слушате мене и да гледате мене, а къщата е по-интересна от мене, както обичам да казвам, да започваме.